не този, този е много дебел вече. Не това. Друг беше. Не за това говори! Да се дойдем на думата! Ей! Не съм ти припична, ти това е това. Аз съм моя бич, чито так се кара дула. Чито так се кара дула. Аз съм моя бич, чито так се кара дула. Не съм ти припична, ти това е дула. Аз съм моя бич, чито так се кара дула. Моя газ, той е мък и под цигара. Пак се диме двамата с бутилката на бана. Брашки, зачасти на колана. Ти стана много яко, я го върни, бе. Аз се не върни малко. Не съм ти бич, ти това е дула. Аз съм моя бич, чито так се кара дула. Чито так се кара дула. Аз съм моя бич. Не съм ти бич, ти това е дула. Аз съм моя бич, чито так се кара дула. Моя глас, той е бас и под цигара. Пак не диме новата с бутилката на бара. Брашки, зачасти на колана. Чудя се кой е вкуса и кой е мамана. Тимо ма вика на пушене, чака втора покана. Сигурно има от същата. Искане гелем бия, баса пускане по разие. Гъстове ми билет по-ласки се нята мама мия. Пъпърси от газария, къде пък по трима се крият пък този навиват. Яре бомбо, яш. Този пол е по-горещ от Ники Миноста. Евин плаш. Вика ми бъде роди на втория етаж. Аз отивам по-вък, къде своя първен разпаш. Иска да се обърна, че това не е мира. Не съм ти бич, не. И това е дула. Аз съм моя бич, чито так сега на дула. Аз съм моя бич, чито так сега на дула. Не съм ти бич, не. И това е дула. Аз съм моя бич, чито так сега на дула. Чито так сега на дула. Ай, стачи му! Слагаме рап до него, раз, два, три. Не съм Адидас, но имам три черти. Бъркам копа след от бутилката се пи. Не бъркам кепа с късмет, ако я си ти. Стил милко, елате пиленца при батко. По двойки на туалетната, за бел сладко. Няма джаро, няма маро, напрежението адско. Бягай, виж колко те гори извън градско. Не съм дошъл да се путаме да се пия. Дошъл съм за валута и да се напия. Критични личности могат да се факат, докато аз си му пълно качага. Не съм ти бич, ти това е дула. Аз съм моя бич, и да так се кара дула. Тимо! Не съм ти бич, ти това е дула. Аз съм моя бич, и да так се кара дула. Аз съм моя бич. И там му е моя бич, и да так се кара дула. Години 20, това е, така прави се. Нали знаете кой е международният ден за празнуване на саундчека? Вало, знаеш ли? 12.12.2012. 1, 2, 1, 2, 1, 2, check. Това само рапърите го разбира, останете се чувствайте извинение. Така, момчета и момичета, понеже не са трайте и не ми се слиза от тази сцена, мисля да покажа на сцената Пише да ми треби, да ми сумно много плескам. Баса ми веднага сменя цялата брическа, букала ми ги заразява. Своя се треска. Ей, бе, сува не знам кое е пешка. И затова не ме е стаче това, че са не кръчка. Без улица, съм много за въпроси. Съм много познат, знам, чуден се какво си. То са висти пнака. Аме да бъда лук. Аз съм и на думи за тебе. Като облико нещо непознато, не мога да шпатка. Има си учител, учебник, тетрадка. Мога да пия без да залитам. Мога да пиша без да те питам. Твоята матка, брат, слага ми гаишка. Обичам езиката между моята и твоята фишка. След да си подобриш това бургаски синдикат. Микрофона са момчетата, които не разбираш това, брат. Дай като много глава, си казал, ако имаш ги тя ще разбира. Патнага, ти за тактика. Баси, хакера, се ти ме за снайпера, градски. Тески, бегаме ли теси, не разбираш, ама теси. Гледаш да помигаш, мислиш, хей. Не те разбирам, не ме разбирам.
И затова сега, брат,